Госпожо Сабиха, какво стана? Изгубих я. Пак я изгубих. Беше тук, но отново не й признах. Казах, че майка й е мъртва. Успокойте се, госпожо. Ще му дойде времето. Не се измъчвайте. Не мога. А ако този час не настъпи никога, ако трябва цял живот да крия, заради Джавахир, ако той разбере, може да й посегне, ще ме заплашва чрез нея. Що за съдба е това? Да е до мен, а всъщност да е толкова далеч. Защо нямам право да прегърна дъщеря си и да й кажа истината?